Тази година, октомври, започна със страхотно време за гмуркане. Имаше или пълно безветрие, или лек западен вятър, което позволява лесно да се покрие по-голяма акватория за един ден гмуркане. Принципно, западният вятър не е от най-рибните, но пък спокойното и топло море гарантира леки и приятни гмуркания. Още на първите няколко гмуркания усетих, че има ясно откроен термоклин на 12-13 метра и дребната риба беше концентрирана в горните слоеве на водата. Това означаваше, че има голяма вероятност да срещна лефери или паламут. Още на следващото гмуркане се оказа, че усещането ми е било правилно. Всички лефери бяха по около 300 грама, затова реших да не ги стрелям. Искаше ми се нещо по-едро. На следващото гмуркане умишлено избрах да легна върху един от по-големите камъни в по-дълбокото, точно на границата на студения слой вода. Надявах се по-едрите риби да се въртят около термоклина.
За съжаление, преценката ми беше грешна. Паламудите дойдоха от към гърба ми, от към плиткото и хубаво можеха да ме огледат как съм се изпънал върху камъка. Човек се учи докато е жив. Ако си бях стоял добре скрит в по-плиткото, в топлата вода, щяха да минат близо покрай мен и щях да имам далеч по-добри шансове. Веднага след срещата с паламудите, реших да се изтегля към по-плиткото и да потърся рибите там. Първия единствен турук, който виждам тая година и да мине зад гърба ми. Жалко. На следващото гмуркане станах свидетел на нещо много интересно, което за съжаление не се вижда добре на видеото. В края на видимостта, зад големия камък точно пред мен, видях няколко врани, а зад тях 4-5 минокопа и един лефер, който се беше маскирал между тях и повтаряше едно към едно движенията им. Опитах да се придвижа малко по-напред, за да ги достигна, но като стигнах до последното укритие се отказах, защото щях да ги подплаша. Дръпнах се леко назад и изплувах. На следващото гмуркане вече знаех как са разположени укритията на дъното и подходих по-близо до пясъчната градинка, където бяха минокопите.
Както и очаквах, рибите дойдоха от към пясъка. За съжаление, не бяха достатъчно големи и дори не помислих да стрелям. Задоволих се само с това да ги разгледам и заснема. След гмуркането с минокопите не видях повече интересни риби на това място. Няколко гмуркания по-късно успях да хвана една хубава врана, а след това видях още веднъж пасаж не лоши лефери, около 600-700 грама, но не успях нито да ги оцеля, нито да заснема сцената, защото батерията на камерата беше свършила. От тук до края на деня сменихме няколко места с лодката, но нищо освен врани не успях да видя и хвана. В някакъв момент, след като смених батерията, реших да сложа камерата на стойката на харпуна и явно не съм стегнал добре болта, затова кадрите с улова на няколкото врани до края на видеото са малко нескопосани.